100% газ спирачки. Автомобилното предаване. Здравейте, приятели, фенове на високите скорости. Вие сте с 100% газ пирачки. Автомобилното предаване. В днешното издание ще ви покажем новото BMW 6 серия кабриолет. Ще видите също така концепцията Citroen C-Métis. Ще ви запознаем с Mercedes E350 CGI. По традиция започваме с наш тест, този път Suzuki Splash. Гледайте! На нарочен тест-драйв край Френската ривиера с седалище столицата на киното Кан, представител на 100% газ пирачки имаше възможността да се запознае с качествата на Suzuki Splash. Този автомобил споделя най-съща платформа с Swift, но размерите умишлено са направени по-малки с изключение на височината. На пресконференцията представителите на японския автомобилостроител подчертаха, че Splash е малък градски автомобил, който е ориентиран към европейците, младите хора и за преодоляване на градските задръствания. Благодарение на порасналото по височина купе в интериора има място за 5 пътници, които се чувстват повече от удобно. Компактният автомобил не заменя нито един досегашен модел на компанията, макар че някои специалисти го определиха като наследник на успешния Wagon R+. Размерите са дължина 3715 мм, широчина 1680 мм, височина 1590 мм, между оси 2360 мм. Следата отпред 1460, следата отзад 1470 мм. Клиренсът 145 мм, теглото 1085 кг. Коефициентът на въздушно съпротивление е 0,32, радиусът на завой 4,7 метра, а гумите имат размер 165 на 70R14, могат да се ползват 185 на 60R15. Splash, който заимства от шасито на супер успешния Swift, споделя платформата си и с второто поколение на Opel Agila. Автомобилът предлага голямо вътрешно пространство и използва доста модерни технологии, особено при направата на бордното табло, за да предложи отличен комфорт на пътниците. Колата е базирана на коренно различна философия и критерии, а по дизайн Splash отговаря напълно на изискванията на европейския купувач. Обясни на специална пресконференция Тошихиро Сузуки, главен инженер на проекта. Моделът идва с атрактивен стил, компактни размери, много високо качество на изработката и висока степен на чистота на двигателя от към изпускането на вредни емисии в околната среда. Допълни Тошихиро Сузуки. За изпълнение на екологичната задача 10 дизайнери на марката бяха командировани в Германия през 2004 година, където работиха над половин година. Главната им цел беше да анализират европейската автомобилна мода, начина на живот, предпочитан дизайн и да изпълнят екологичната норма Евро 4, прилагайки развойната стратегия на марката с европейски етикет. В интериора изобилства от ниши и жабки. На много интересно място е поставен оборотомерът, който е с кръгла форма над бордното табло. В циферблатите преобладават меки светлини, страничните врати имат 3 панти, като средната е водеща в посоката. Splash за Европа се произвежда в унгарския град Естергом от поделението на корпорацията Magyar Suzuki Corporation, която произвежда още моделите Swift, SX4 и Ignis. При Splash по-добре са разчупени броните, вратите, стоповете и другите светлини. Suzuki смята да произвежда и пласира в Европа около 60 000 бройки годишно и това е напълно реално, след като фабриката в Естергом, която отвори врати през 1992 година, вече е произвела над 1 милион автомобили. Дизайнерите на фирмата избягаха умишлено от ръбоватата форма на Wagon R+, към стил, който е изразен директно в името на колата Splash. Пръски, пръскане, мокрене, плискане от английски. Има символика в думите, защото Splash наистина трябва да впръсне ново желание у младите да притежават този автомобил. Suzuki Splash използва за задвижване 3 модерни, икономични и екологични двигатели. Специално за модела Suzuki разработи 2 нови бензинови мотора, 1 литров, 3 цилиндров с мощност 65 конски сили и 1,2 литров, 4 цилиндров с мощност 86 конски сили. За 1,2 литровия 16 клапанов мотор има специално изпълнение с 4 степена автоматична трансмисия. На разположение в гамата е 1,3 литровият с директно пръскване на горивото Comarail дизелов мотор DDI-S 4 цилиндров с мощност 75 конски сили. Именно този агрегат имахме възможност да усетим по стръмните серпентини над Кан, а също така и като поведение на магистрала. Този мотор се прави по лиценз на Fiat.
Всички агрегати разчитат на 5-степенна механична скоростна кутия. За 1,2 литровия 16-клапанов мотор има специално изпълнение с 4-степенна автоматична трансмисия. В визуално отношение автомобилът демонстрира еднообемен дизайн и практичен интериор, въпреки че е по-висок 1,60 м, предлага сигурност на високо ниво. Оборудването на по-скъпите версии включва 6 въздушни възглавници и системата ABS плюс EBA и ASP, с което напълно покрива изискванията на европейската клиентела. В купето има възможност да бъдат монтирани две Isofix седалки. Splash се изправя срещу противниците си в мини-класа и с безупречно окачване, което е базирано на доказаната и проверена техника на Swift. Предницата е направена от абсорбиращи удари материали. Suzuki Splash определено е направено за придвижване в града. Воланът е лек, директен, чупещ се, предавките са къси и спортни. С малко повече газ автомобилът рязко отляпя на светофар. По улиците на Кани в предградията му имахме възможността да се убедим в качеството на дизеловия мотор. Особено ни се понрави начинът, по който Splash влиза и излиза в острите завой, без ни най-малко задницата да занасям. Преодоляването на изкуствените бабуни тип легнал полицай е по-твърдо, но това не нарушава пътниците усещането за комфорт. На магистрала със скорост 120-130 км в час возията е повече от приятна. По време на тест-драйва валеше проливен дъжд и на места Splash безпроблемно преминаваше образувалите се потоци, че дори и рекички. Купето е много добре шумоизолирано и по никакъв начин външните дразнители не се чуват в него. Максималната му скорост е 165 км в час, от 0 до 100 км в час по каталог ускорява за 13,9 секунди, разход в градски условия 5,5 литра на 100, на извънградско 4 литра на 100, среден разход 4,5 литра на 100 км, вредните емисии са 120 грама на километър, а обемът на резервуара е 45 литра. Изборът на тапицерия е измежду 10 предложения. При луксозните изпълнения тя е решена в два цвята. Задните седалки се делят в съотношение 60:40, така се открива огромно багажно пространство за повече обемни товари. Една от най-успешните серии на Мерцедес е класата, също се стреми към икономия на гориво и екологичност. Следващите минути са посветени на 350 CGI. С новите двигатели, новаторски технологии за сигурност и ултрамодерните системи на фаровете, Мерцедес показва, че иска Е-класата да е все така обичана и търсена. Фейслифтът се предлага на пазара в 29 варианта, 16 от които седан и 13 комби. В стандартното обзавеждане вече се включва системата PreSafe, която автоматично активира всички системи за сигурност при опасност. Световна премиера в модела направи системата за фаровете, която се адаптира в зависимост от ситуацията на пътя и атмосферните условия. Светлините проследяват в завой кривите на пътя. Технологията се предлага като опция и действа в 5 режима. 6 от 10 двигателя на модела са нови и модернизирани. 4-цилиндровите дизели за E200 CDI и E220 CDI са оптимизирани по отношение на въртящия момент и мощността. Mercedes-Benz стартира с представянето на технологията Bluetech в E320 CDI в Европа от март 2008 по време на автомобилното изложение в Женева. Чрез системата Bluetech средният разход на автомобила е между 20 и 40% под този на бензиновите двигатели. Топ версията при бензините е 5,5 литров V8 с мощност 388 конски сили. За 60-те години производство на Mercedes-Benz E-клас са продадени над 10 милиона автомобила. Създателите показаха, че високоефективните двигатели не се ограничават само до компактните дизели или хибриди, като представиха и модела E350 CGI в Франкфурт миналата година и второто поколение на директната система за впръскване на горивото. В сравнение с нормалния E350, консумацията на гориво на E350 CGI е по-ниска с около 10% на 100 км. Същевременно обаче наличната мощност нарасна с 20 конски сили до 292 конски сили. Резултатите от разхода на гориво за новият E350 CGI са впечатляващи, само 8,7 литра на 100 км при смесен режим. Изключителният седан ускорява от 0 до 100 км в час само за 6,8 секунди. Максималната скорост електронно е ограничена до 250 км в час. В предишно наше предаване, преди време, сме ви показвали концепцията Citroën C Métis, но с статични кадри. Вижте какво представлява тя в движение.
И друг път французите са демонстрирали авангардно мислене и нови технически решения, но с студията Citroën C Métis наистина предизвикаха революция за модел с хибридно дизелово задвижване. Динамичният силует на 4-местното купе, нетрадиционната му форма и убийствения червен цвят карат и най-спокойните индивиди да отделят достатъчно внимание на Citroën C Métis. Няма нужда от голямо вторачване, за да се види, че шасито е съвсем близо до пътя. То стоява само на няколко сантиметра. Моделната линия на C серията се устоява и в този нетипичен за Citroën автомобил. Фирмената емблема с двата шеврона минава по предния капак. Фаровете имат достатъчно разчупена форма, за да впечатляват. Допълнени са с LED секция, която променя силата на светлината в зависимост от ъгъла на волана и скоростта на колата. Светлините потоци на фаровете са самозавиващи. Предницата има хищнически вид, за да подчертава още веднъж мощността на концепцията. Суперфутуристичният Citroën предлага и ново решение за отваряне на вратите. Те се изнасят нагоре, но в противоположни посоки. Вторите врати умишлено са проектирани по този начин. В момента, в който се отворят напълно, пътниците на втория ред седалки могат да се качат в автомобила прави, след което без да си ударят главите, могат спокойно да седнат в креслата. Специалистите определиха C Métis като автомобил от GT класа, но за сега производителите не дават индикация, че той ще влезе в серийно производство. По-скоро част от технологичните решения могат да бъдат използвани в бъдещата лимузина. Второ поколение на Citroën C6. Комфортът в купето е уникален, защото той в много отношения е копиран от самолетостроенето. Факт е, че прототипът се стартира чрез бутон на покривната конзола, което е прием от бойните самолети. Освен с уникалния си дизайн, Citroën C Métis е неповторим и чрез задвижването си. Хибридът с дизелов мотор HDI е снабден с филтър за твърди частици ФАБ. Разполага с мощност от 208 конски сили, двигателят е 3 литров V6 и е куплиран с 6-степенна автоматична скоростна кутия. Максималният въртящ момент е 400 Нм. Основното задвижване се подпомага от два електромотора с мощност по 20 кВт, приблизително по 20 конски сили. Електрическите му двигатели са вградени в задните колела. Електродвигателите могат да осигурят независим от дизеловия мотор пробег на автомобила от допълнителни 3 км при скорост 30 км в час. Citroën C Métis се ускорява от 0 до 100 км за 6,2 секунди. Тези много добри технически показатели се дължат на олекотеното купе на автомобила и на карбоновите нишки, които са вплетени при изработката на еднообемното купе. Въглеродните влакна и използването на много алуминиеви елементи са направили така, че концепцията на Citroën тежи 2400 кг. Максималната скорост е ограничена до 250 км в час. Средната консумация на дизелово гориво е сведена до 6,5 литра на 100 км. С този концептуален модел, събрал в себе си страст и интелект, Citroën очертава нови посоки в търсенето на истинско удоволствие от автомобила, като предлага едно купе с изявен характер, в което стандартите на живот са от най-високо ниво, а динамичните показатели на колата са особено впечатляващи, съобразени с последните изисквания за опазване на околната среда. Емоцията, която C Métis предизвиква още от пръв поглед, преминава в неповторимо усещане от поведението на пътя, когато застанете на мястото на шофьора, оборудвано по последна дума на технологичното развитие от динамичните характеристики на хибридното дизелово захранване. Главните отличителни черти са двата електрически агрегата в задните колела, максималния въртящ момент от 400 Нм, хидравличното окачване, специфичните гуми 255 на 40 R20, воланът с фиксирани централни команди и 6-степенната предавателна кутия с възможност за механична смяна на предавките или чрез скоростния лост на централната конзола, самонасочващите се фарове, електрическото регулиране на волана и педалите и алуминиевите джанти с централна гайка. Неотдавна в нашето предаване ви показахме BMW 6 серия купе. Ето, че дойде време и за кабрио варианта. Автомобилният производител от Мюнхен показа миналата година във Франкфурт, освен купето на BMW 6 серия и кабрио версията си. Като автомобилен производител, който се гордее с това, че предлага едни от най-добрите коли, инженерите на BMW отделят прекалено много време в разработки около сигурността на пътниците в купето. Някои от клиентите на BMW са на мнение, че производителите умишлено спъват 6 серия и се оплакват, че дори и спортният пакет на модела не е достатъчно спортен. Други мислят, че автомобилът е идеален и луксозен. Затова в BMW решиха следващата 6-та серия, която трябва да излезе през 2010 или 2011 година, да се предлага в две версии – спортна и луксозна. Сега насочваме вниманието си към актуалното кабрио на 6-та серия. Външният дизайн е строго специфичен, щедрите странични повърхности и изчистените линии покриват цялата карусерия на BMW серия 6 кабрио, за да създадат впечатление, което е толкова динамично, колкото и ексклузивно.
Двойните предни светлини са скосени отгоре и придават на предната част фокус и концентрация. Изцяло очертания преден капак прелива към страничните повърхности, разчупва светлината от предната към задната част, създава сложно взаимодействие от светлини и сенки, които загатват за изключителното удоволствие от шофирането, което ви предлага купето вътре. Характерните елегантност и комфорт на BMW серия 6 Cabrio продължават в интериора на автомобила. Изчистените линии и очарователните повърхности се обединяват, за да създават динамично усещане за хармония. Съвършената ергономия и изключителните материали предлагат функционалност и ексклузивност, на която можете да се наслаждавате с всичките си сетива. По отношение на практичността, BMW серия 6 Cabrio е истински автомобил с 2+2 места, който разполага и с щедро място за ръчен багаж. Напълно автоматичният покрив вдига летвата по отношение на топлинна и звукова изолация. Свалящият се заден прозорец осигурява ефективна вентилация в автомобила дори при вдигнат покрив. Сгънат или вдигнат покривът допринася за плавната елегантност на BMW серия 6 Cabrio. Когато е прибран, покривът взема променливо място, което може да се повдигне с една ръка, за да се освободи още багажно пространство. Най-мощният бензинов двигател BMW V8 комбинира впечатляващи характеристики с изключителна плавност. Двойният дванос и Valvetronic технологията осигуряват едно ниво на безпроблемно удоволствие от шофирането, което единствено забележителната еластичност може да предложи. Този 4,8 литров двигател доставя мощност до 367 конски сили и ускорение от 0 до 100 км в час само за 5,7 секунди. Още по-важно е тръпнещото удоволствие, което изпитвате, когато мощността, приспособимостта и звука обединят усилия, за да създадат чисто удоволствие от шофирането. И двете трансмисии, 6-скоростната ръчна предавателна кутия и 6-скоростната спортна автоматична трансмисия, са създадени, за да помогнат при използване на пълно мощността на BMW серия 6 Cabrio. Спортната автоматична трансмисия разполага с лостове за превключване от волана, които позволяват на предавките лесно да се сменят нагоре и надолу последователно, без употребата на съединител и с двете ръце на волана. С натискането на бутона Спорт, кабриото става още по-динамично. Опционалната система за активно окачване Dynamic Drive поставя нови стандарти в прецизността на поведение. Дори при внезапно завиване системата осигурява оптимална стабилност и комфорт, като намалява наклона на купето чрез активни стабилизатори на предната и задната ос. Dynamic Drive осигурява на шофьора и пътниците спокойно пътуване, дори при по-спортен стил на шофиране. BMW серия 6 Cabrio е оборудвана с динамичен контрол на стабилността за още по-безопасна наслада от шофирането. В случай на опасност от занасяне, например, се прилага спирачно усилие индивидуално към всяко колело, без значение от повърхността или времето. Това позволява на DSC да стабилизира автомобила за части от секундата и да осигури оптимално сцепление. Последното поколение на системата DSC също включва разширени функции в допълнение на вградения ABS и системата за динамичен контрол на спирането DBC. Пътят напред е чист за BMW серия 6 Cabrio, особено с опционалните адаптивни предни светлини. При завъртване на волана, системата оценява получената информация за ъгъла на завиване, отклонението и скоростта, за да пресметне идеалния ъгъл за предните светлини. Електромотори завъртат ксеноновите модули на подходяща позиция. Така пътят бива по-добре осветен, а резултатът е по-добра видимост през нощта. Опционалната система за предупреждение при напускане на платното генерира вибрации на волана точно преди напускане на лентата на движение от автомобила. Камера, монтирана между огледалото за задно виждане и предното стъкло, вижда в кавички маркировката на пътя отпред. Системата за предупреждение при напускане на платното се изключва при употреба на мигач, за да не бъдете разсейвани от фалшиви сигнали. При желаната скорост на пътуване се отпуснете, защото активният круиз контрол автоматично намалява скоростта на движение, ако пред вас има по-бавно движи се автомобил, а след това ускорява отново до желаната скорост, когато платното се освободи. С новата функция Stop and Go системата може да спре изцяло при нужда, след това да потегли отново, когато платното пред автомобила е свободно. Ако автомобилът остане неподвижен за повече от 3 секунди, трябва леко да докоснете педала на газта на серия 6 Cabrio, за да потеглите отново. Така движението във бавен трафик става значително по-малко изморително и икономично.